Той днеска спечели на хубава награда на Столична община. За пръв път, Сигурно знаеш нещо от медицински плани, за това избързват. За първ път не е Георги Господинов, който е взел наградата и той път да се... Тъй като тук е събрана не цялата ни публика, слава Богу, а само нейния каймак, аз ще бъда пределно кратък и ще започна с думите добре дошли, а не добре заварили, както обикновено е редно да се казва, защото ние вече отдавна се чувстваме не само част от този град, ние гледаме от Бургас към останалата част на света. Много време и преди, разбира се, да минем към съществената част, която винаги е в ръцете на по-младото поколение, да приветствам съвсем много. Има много известни хора сред вас. В момента особено ме радва това, че виждам тук след публиката със своя зорък поглед естественият лидер на българския артистизъм, новия Стефан Гецов, лицето на постмодернизма и носителя на късната готика Малин Кръстев. Малине, нека да се репетира. Той сега репетира в Бургаския театър. Мисля, че не е опера. Не знам, мисля, че беше дядо Йосиф Гледа, той играе дядото на дядо Йосиф. Естествените, да ще ти го върна. Преди да представя дълбоко уважаваното жури, само да кажа, че след като представим и филмите от конкурсната програма с едни кратки интермедии, би ги нарекал, ще обявим една нова част от нашия фестивал, която е посветена изцяло на младите, най-вече бургазлии, която е свързана с проекта Предизвикателството, където имаше майсторски клас и през изминалите 2 дни за 24 часа 7 екипа успяха да заснемат по един документален филм по изтеглена тема. Един героизъм, чието преклонение и уважение ще обявим след като представим филмите от конкурсната програма. Просто да знаете, че от тази година и това вече ще е част от нашият фестивал. Благодаря на Кристина Верослава, господин Мотавчиев и други от нашия екип. А сега ще помоля да видите какво ви очаква като едно приятно намигване за конкурсната програма. Прожекцията ви започва утре, знаете, нека ви. Thousands of families were confined in the Velodrome d'Hiver to be murdered by the Nazis. Ma mère m'a dit, écoute, la première occasion, tu fous le camp.
един изключително емоционален за мен момент. Това е нашата работа трети ден, най-вече работата на младите, разбира се, свързана с документални проекти, предизвикателството, разбрахте се казва, задачата беше страхотна, която изтеглиха градът на поетите, не е Симитли, както се досещате. И аз съм изключително респектиран от положения от тях труд и постигнатите резултати. 3 са наградите, една е голямата награда, която има и парично изражение от 1000 лева. Не можахме да ги корумпираме, аз много исках част от тях, но няма никакво значение. За трето и второ място да обяви ще помоля Кристина Верославова да дойде на сцена.